the second junior final here, and that's it. He's being cheered loudly by the Bulgarians. Bulgarian flag. Здравейте, приятели! Аз съм Теодор Кабакчиев и съм първият български влогър спортист. Така, колко сложно го казах. Реших да се въплътя в ролята на влогър дните преди световното първенство в Краков, за да покажа една различна гледна точка. Какво изживяваме ние спортистите преди състезание, по време на и какви са емоциите след края на състезанието. Гарантирам ви, че те са доста. И за тези, които не знаят какво е ендуро, ви съветвам да останете да изгледате клипа и ще разберете. Много е яко. Много е яко. Така, специално искам да благодаря на Еконт. На Еконт за това, че ме подкрепят да представям България по света и да показвам, че българите въобще не сме за пренебрежение и не отстъпваме с нищо на по-големите нации. Благодаря ви пак и приятно гледане. Пускам ви кадрите. Ей! Ама за малко да забравя. Вижте с какво се прибрахме от Полша. Айде сега, приятно гледане. В момента съм базиран в Испания и утре летя за Полша. Хапвам доста и за утре сутрин съм си направил една увесена палачинка. В тази кутия мислех да си правя макарони, но вече е доста късно и честно да ви кажа, ме смързява и няма да имам достатъчно време да спя, затова май ще си остане празна. В момента часът е 3, доста рано, почти не съм спал, вчера заспах към 1:30. Окей. Така че ще изкара колата, ще ме закара, ще бъде така мило да ме закара до летището и приключението започва. В 6 часа ми е полета. До тогава трябва да се чекирам. Взел съм си доста храна за изпът, дано мина багаж контрола без проблем. Айде, допълно. Вече сме на летището. Вече съм на летището. Няма нужда да говоря в множествено число, понеже съм сам. Но сега отиваме при отбора. Става да си намеря гишето за чекин. Мисля, че го подминах дори. Трябва да се върна. Летя първо за Болония. Къде е Болония? Ето. 501. О, само да ви кажа, че така се наядох с тази палачинка. Чак съжалих, че сложих толкова много яйца. А, то Болония. Имах малко задържане от security control. Девойките не бяха виждали степенки и реакцията им на скинера беше: What is this? И аз казах: Педале де мотоциклета. Понеже много владея вече испанския. Ще ли да проверяват багажа много изрядно, защото полета бил късто населен. Много хора има. Вижте, аз не съм с националистичния анцук. И това ми дава страшна сила. Убиваме. Oh,
прекачвам с полетите в Болония. В момента съм на летището. Имам някъде 10 минути до качване в другия самолет. И реших да използвам времето за хапване на една ябълка. Така, забравих да снимам пристигането в Краков. Тъй като съм нов влогър и още нямам създадени навици, но ето вече съм в хотела. Това е стайчката, в която ще пребивам. Малка, уютна, но достатъчно да си почина добре. Сега ще настроим мотора преди състезанието. И да, мисля тази вечер да се легна рано, за да си почина. Защото миналата не успях да спя много. И за сега това. Знаеш ли, че аз станах влогър? Сега разбирам от теб. И как го не ми ли следваш YouTube канала? От време на време. Сега отиваме с таската да тестваме мотора на някакво мотокрос трасе. Да настроим контроли и общо взето това, което има да се пипне. Да го пипнем сега, да пробваме мотора, как е и да го подготвим за събота. Така, вече сме тук на трасето. Някакво трасенце около Краков. Настроихме го, сега ще го пробвам. Облякал съм се. Малко да стоплим ръцете, че е 2 градуса. И го тестваме. Виж как се промени сам това. Върна смукача сам. Галиш ли го? Галиш ли го? Настройвам го. Финна настройка. Да не умря айфона. Да не му стана студено. Студеното, да. Еми, така му зареждаш батерията. Тък му казвам на таската, че ръцете ми парят. И моите. Много хубава шапка имаш, таска. Откъде я взе? О, голям е студ. Ама ние сме корави. Защото сме българи. Не се предаваме. Корави сме. Малко зачервихме пършицата. Но положението е под контрол. И по-тежки случаи сме имали. Утре съм излекуван и готов. За един ден ги оправям пръстите. По бързата процедура. Вече приключихме тестването. Понеже бутушите са ми страшно неудобни, реших, че ще ги нося от тук насетне до състезанието. Ще стоя с тях.
беше дядо Коледа с сини бакушица. Така, това е много важен момент от влога. Нали, аз съм влогър вече. Ето ни хората с айфоните. Един айфон, тотална щета. Втори айфон, тотална щета. Става им студено и решават, че няма да работят повече. Въобще не знаем къде се намираме, така че няма проблем. Молим се скоро време някой да възкръсне от двата и се прибираме. Това има музика. Забравих да снимам видео след тренировката, но сега ще ви обобщя набързо. С таската ходихме да хапнем в центъра на Краков. Намерих едно италианско ресторанче и ядохме паста. И в момента съм в хотела и си почивам. Взех си едно много горещо душче, защото навън беше 1 градус и намръзнах доста. И взех си горещо душче, сега си почивам и чекам книжка. Помага ми да релаксирам и да спя спокойно. След този дълъг ден със сигурност ще имам нужда от голяма доза сън, за да мога утре да съм пълноценен. Айде ли сега лека нощ и до утре. Добро утро. Наспах се перфектно. Много, много добре. Може би си и личи. Близо 11 часа поспах. В момента часът е 9:30. Да, 12 часа. И сега хапваме едно топче, от което майка ми е направила. Топче. Има и косъм от майка даже. Такива подробности сега. Чак. Да не ставаме дребнави. Много хубави топчета. Пълнозърнести с разни семена и мед. Да си подсладя деня. И сега отивам да хапна яйчеца долу. Айде, до после. Излизам от хотела, слушам си музичка и отивам до супермаркета да си купя някои важни неща за утре. Основно за хапване, разбира се. През състезателния ден имам нужда от доста енергия и е важно да си подготвя, храната подобаващо и да не ми липсва нищо. Забавен факт е, че в момента съм с бутушите ми. Виждаме и... Така че съм атракция със сигурност за хората, които ме срещат. Но пък не ми пука. По-важно е бутушите да са ми удобни утре, отколкото да изглеждам добре пред хората. Всичко трябва да е топ. Аз всъщност не ви казах защо ги нося. Когато бутушите са чисто нови, са много вдървени и все още не са олегнали добре по самия крак. И съответно усещането с мотора е много по-слабо. Само че аз тук се прецаках. Мислех, че мога да мина. То е оградено с ограда мястото. Много тъп. Много тъпичко. Сега ще трябва да се върна през целия път и да заобиколя. Там всъщност може да се мине. Значи по-малко ще заобикалям. И така да е, като постоят
като поносиш бутушите 2-3 дни, обикновено 2-3 карания, легват по крака перфектно. Но в момента са нови и аз не съобразих този факт. Не си взех старите бутуши. И вчера като тествах мотора ми беше много странно с тези бутуши. Затова сега наблягам върху отъпкването им, за да може утре да са ми удобни. Да усещам спирачката и скоростното лошче. Така. Пътувам до супермаркета. Напазарувах си. Много съм впечатлен от реакцията на хората. Значи разминавам се с някой случайен и неговото изражение е такова. Нали, поглеждаме. И после почва да гледам на другата страна. Сега да някой да мине да ви заснема, да видите. Чакай се. Тук има няколко момичета. Дали ще направи такова изражение. Оп, погледна лекичко, но не се личи. Яката работа. Какво си напазарувах? Напазарувах си качествена храна. Купих си банани, ябълки, мед, бисквити. С меда ще намажа бисквитите. Шоколад на линд си взех. Вода. И мисля, че е това. Общо взето. Друго, паста. Паста ще си нося в залата да обядвам. И това е като храна на домашната. Влизам в хотела. Така, вече сме в залата. Регистрирах се. Минахме технически преглед и административен контрол. И ето как изглежда бокса. Моторчето. Всичко е супер. Направих оглед на трасето. Сега отиваме в ресторанчето да вечеряме, където ни чака един страшен фен клуб. Надявам се да съм оцелил ресторанта, въпреки че по прозорците не виждам нашите хора. Да. И така, чакайте да подготвим вечера. Так. Да махнем шапката. Гледайте каква опашка. Опа. Та ще щупи кантара. Това кантар изкарал толкова много години. Та иска да го щупи. Мале, колко много хора. Я да видим сега. Я да видим. Ето го отбора! Какво са? Ето го и на
72. Крис? Как е? Добре, естиянския. Как си? Много добре, отлично, отлично. Как е, бе? Добре, супер. Ще даваме ли газ? Здрасти, как си? Хапвате. Супер. Браво. Как си? Мите, понеже и аз съм влогър и ти си влогър, ще заснема как... Използвам случая да направя едно интервю с нашата Надежда Теодорка Бакчиев. Ето го там е. Теди, ще помоля ти задам няколко въпроса. Как се чувстваш? Подготвен ли си за състезанието? Мите, чест е за мен да разговарям с такъв опитен журналист като теб. Повече от готов съм за състезанието. Чувствам се отлично. Светкавиците са навсякъде, изглежда доста ми и поддържат това събитие. Нямам търпение. Нямам търпение да започне екшена. И да знаеш, че много се радваме, че сме тук. Всички си дори. Дори най-лигавите от нас. И ще е за нас удоволствие утре да те гледаме. Ще му пожелая да е най-отгоре на подиума. Затова сме дошли. Какво ти ще е да прави с това вечерка утре в пастата? Айде, мерси. И аз да му пожелая, искам още нещо. Да пожелая да си пусне обява, да си смени приятелите. А че, ти като един така колега-влогър, какво би казал по случая? Аз съм го вече публикувал. Чакай, задръж малко, аз съм го публикувал. Чакай, аз съм го публикувал. Какво пишете? Пишете ли как те всички те искат да са на моето влогърско ниво, но не могат. Абе, ти направо вече отиваш към инфлуенсър. Мисля, че вдигаш левела. Бе, в хотела. Хапнахме много добре. Забавлявах се с готината компания. Много се радвам, че са дошли да ме подкрепят. И... съм щастлив, че познавам и имам до себе си такива хора, които да ме зареждат с положителна енергия. Ето тук. Си чета малко книжка. Да се успокоя. И после ще почивам. Утре е много важен ден за мен. Затова трябва да съм добре отпочинал, презареден, пълен с енергия, готов за битка. Мотивиран съм страшно много. И искам да остана доволен от представянето си. Защото поставил съм си за цел да удовлетворя моите желания и нужди. Много се надявам всичко да премине благополучно. Айде, оставям ви и до утре. Здравейте, вече сме на трасето. В момента тренират клас Юроп. Ето. Обаче има доста закъсали. Там на Матрикса е пълно с закъсали. След това аз мини е джуниор. Облечен съм, готов съм. Така че ни предстои при практис. Свободни тренировки. Което е за опознаване на трасето. Това падна лошо. Видяхме трасето. Тивам в туалетна и се оправям за...
двама влогъри на световно по супер ендуро. Тренировките минаха и това ми е личният масажист и чистач на мотора. С националистическа шапка в Лагерия. За поръчки може да се обръщате към него или към мен. Не са скъпи, много топлят. Също така... По принцип, ако ги носиш и 7-8 часа, вече главата сърби, но е в граница. Не. Те бива по принцип на 2-3 седмици да се перат, нали? Не, говоря не. Цял ден. Тя е прана, но цял ден, като едно ще почва да сърби, не. И към майката на Тедо, ако може да ми направи сладки малко. От уния специалните в салфетка. С шоколад. Благодаря, с шоколад. Или беше? Без шоколад, аз нямам шоколад. Не, без шоколад. Без шоколад, полезни там за мен. Благодаря. Готово, ще го препратим към майката на Теодор. В 6:30 е първия старт. Надявам се там да сме по-силни. И така. Айде, чао. Нещо друго имаш ли? Аз не. За сладките ми е важно да сте ме чули. Това е. Добре. Айде, чао. Сладките ги записаме. Between Cullins, number 66 and 23, Kovacev. That is Kovacev now. Will we see Cullins appear in this picture? Less than a bit. And also with Smoozer and Henschel further back, it won't be too bad for Cullins if he should not take the race win. However, there he is, Kovacev. I don't know if he's getting any boards. But into the rock section, a rider in head. Number 6, Tatarczyk, Polish rider, doesn't get in the way. As Cullins goes through to take the lead from Kovacev. My goodness, we are learning a lot about this young American rider. So Ty Cullins waiting for the countdown. And he stalled it as well. Oh my goodness, has he made an error? Oh, will that bike fire up? The TM has got the fire, Kovacev, he might have just handed the victory to Kovacev on a plate. He's going again now. He's got less than a lap to get this back. Kovacev has just got to hold it together. Kovacev is being urged on by the Bulgarians here in this arena. That was Cullins has learned maybe a little lesson there. He waited for the clock to count down so he wouldn't have to do two laps. And it may have cost him the race. Tudor Kovacev. On his way to the checkered flag, seemingly. He's just making his way through. He won't be penalised, but over he goes. He takes the checkered flag. That might be. Kovacev is showing in first place. Cullins in second. Cullins knows he's made the error. But at the moment, as it stands, until we hear anything official, Teodor Kovacev wins the second junior final here. And that's it. He's being cheered loudly by the Bulgarians. Bulgarian flags waving behind me here. So victory for Tudor Kovacev. Second goes to Ty Cullins. Third, Adrian Jacon. But there could be a little penalty for him there. We'll have to wait and see. So, a dramatic end to this second junior final. As he soaks in the applause, Teodor Kovacev. Well, what a finish that was. It looked as if Ty Cullins had it. He's trying to get his machine on the top there. I don't think is that going to happen? I'm not too sure. He's trying to grab Pask at the moment. And certainly, Ty Cullins had passed him. Kovacev had led for the majority of the race. Ty Cullins then. So Ty Cullins, so good for you to start with, and then Ty Cullins, he just thrown away that last lap. It was some race. It was a great race, man. I'm so happy. I'm so proud that I showed that Bulgarians, a small country, we can go big and we can go hard. That's my dream. I want to show that Bulgarian beautiful country, and I trained a lot.
I'm very, very happy for all the people. Could you believe it when Ty Collins stopped just before to maybe climb down the lap? Yeah, I just saw him passing me while I was chasing the lap rider. So when he passed me and then made a mistake, I was like, go, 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 you have to finish this. Yeah, congratulations, well done. Thank you very much. You can hear the stadium, the shot, cross going up from Tardy, he's going to lose second place to 23, and Kabachi here. It's going to close the points gap down if he can take second place. This one is far from over yet. He, as they stand, Collins will go as world championship leader into Germany. But the gap will be just 2 points if my maths is correct. As Kovacev goes over for second place, Collins is third. Oh, wow, yet again. Ty Collins third. Lots of mistakes, unfortunately, from the American this time. Ни дето отягат едни камери и ги връщат носовете в устите на хората и се чуят какво да кажат. Вътре това значи. Влогари. Само около 7-8 човека сме в буса. Айде загаси лампата да се лягаме да спим. Добре. Не дейте, че съм влогър. Няма да падаме, кари си. И аз го фащам. И аз го фащам като очилата. Като очилата го фащаме и така. Това са очилата. Не е верно. Ти ги хвана, защото аз ти ги подадах. Ангелът документира всичко. Аз документира. Не си ми дойдоха в ръката. Не е верно. Ай така ги бутнах, за да дойдат в ръката. Иначе отихах на един поляк в ръцете. И аз щех да се гръмна. Щех да ги взем. Аз щех да ги взем. Наистина аз щех да ги взем. Наистина. Знам вие наистина. Аз ако бях, ще е много съметно отгоре, директно. А къде си сега очилата? Прибрай. Аз не си. Прибрай си. Е, чисто по-габровски. Хвърляш ги при твои хора и после си ги прибираш. Просто за шоуто. Браво. Да. Да.